Легендата за Орфей, за певеца бродил по нашите земи, не разкрива какъв е гласът на митичния герой, съживявал дори и мъртвите с песните си. Но мнозина и днес казват, че Борис Христов е имал гласа на Орфей. Мек, топъл, дълбок бас, който може да покори всеки със своето благородство. Наверно, за това го наричат наследникът на Орфей. Но кой е Борис Христов? Певец, дарител, артист, благотворител, педагог, съпруг? Всички познаваме неговия уникален глас. Тогава да се срещнем с тези, които са близо до него. Може би те ще разкрият непознати за нас черти от характера му. В моето дългогодишно действане като артист дължа специално да подчертая, че всичко, което съм правил, се е правило в името на България. И в слънчеви, и в бурни дни съм бил винаги придружаван във всяко отношение от моята скъпа съпруга Франк. За първи път чух Борис Христов през 1946 година в Италиано-Съветското културно дружество. И неговият уникален глас ме завладя веднага. Впечатлението бе наистина поразително. После съдбата пожела да го срещна у наши общи приятели, които изпитваха изварено голяма симпатия към българите и от години държаха у дома си студенти. Борис бе пристигнал наскоро в Рим. Беше сам, бе гост на тези мои приятели. Там се запознах с него и той отново ми направи изварено силно впечатление. Защото Борис беше много красив, а гласът му ме омайваше като магия. Навярно съм се влюбила веднага и в мъжа, и в артиста. Но от самото начало си помислих и разбрах, че този човек е по-особен, по-различен от другите. Моята роля беше прекрасна и смятам, че тя бе много важна за нашия живот и за Борис. Още от самото начало аз участвах в музикалната дейност на Борис. Макар и да оставах в сянка, защото личността на моя съпруг ми се струваше толкова величествена, че смятах за правилно да не се меся. Присъствала съм на всички репетиции в дългата му кариера, на всички негови концерти и спектакли. След това ги обсъждахме. Изписвала съм хиляди лищчета, защото водех най-подробни бележки. В театрите, например, за да разбера акустиката, слушах от най-различни места. В галерията, ложите, на последния ред. Това е чудесна работа. Именно по този начин аз участвах в музикалния живот на Борис. Той не търпи хората наоколо да не работят, така че винаги ми възлагаше много задачи. Впрочем, аз извършвах цялата секретарска работа, следях кореспонденцията му, присъствах, както вече ви казах, на всички негови репетиции и на генералните също, защото ме интересуваха. За работно време едва ли може да се говори, след като все си лягахме в 2-3 часа сутринта. Освен това, знае се, че характерът на Борис е много специален. Самият той е твърде своеобразен, различен от всички други. Няма с кого да го сравня. Много артисти познавам, още от малка, защото моят свят е светът на музиката, но никога не съм срещала човек като Борис Христов. Наистина той е необикновен. Една сплав от изключителна изтънченост и от този негов естествен, славянски, всъщност български силен дух. Затова, разбира се, аз трябваше да се нагодя към господството на тази изключителна личност.
questa specie di dominio di questo grandissima personalità. Преди всяко представление аз се отбивах в гримьорната на Борис. Намирах го готов. Той винаги отиваше в театъра поне 3 часа по-рано, за да се успокои, да не мисли за себе си, а да навлезе в образа, който трябва да претворява. Аз му пожелавах на добър час, както се пожелава на всички актьори, и след спектакъл отивах отново при него. Но заобиколено от много хора, които желаеха да го поздравят. Те просто го атакуваха. Стотици бяха онези, които искаха да пипнат дрехите му, вещите му, да кажат някоя дума на Борис Христов. И така, ние винаги излизахме последни от театъра. 2-3 часа след края на представлението. Когато светлините вече бяха угасени, защото публиката, прехласната и умаяна, не го пускаше да си отиде. След спектакъл, когато бяхме млади, отивахме да вечеряме в Бифискала, ако се намирахме в Милано, или ни канеха на официални вечери с изтъкнати личности, например в Париж, с президента Дегол и с кой ли още не. Дегол бе голям приятел на моя съпруг. Все го молеше да стане французин, а Борис отвръщаше: но аз съм учил в Италия, не мога, аз съм българин. Въобще присъствахме на тържествени вечери, но после с течение на времето, и особено като се знаят мъките при всяко пътуване, по време на всяка репетиция, много често след представлението се връщахме в къщи или в хотела да похапнем малко и да си отпочинем. И какви странни неща ни се случваха. Например, в Нью-Йорк. Преди 4 години Борис изнесе чудесни концерти в Карнеги Хол, след което губернаторът на Нью-Йорк организира вечеря в чест на моя съпруг. Концертът започна в 7 часа вечерта и завърши в 10. При Борис имаше хора до 1 часа след полунощ и трябваше да си тръгнем с полиция, защото те не го пускаха, искаха автографи. Когато отидохме на вечерята, гостите бяха почнали да си разотиват, тъй като вече не се надявали да дочакат Борис. Яденето беше свършило и ние останахме гладни. Животът ни беше винаги такъв, с големи вълнения, с големи празненства, в чест на нашия Христос.
presso a finir. L'aurora in bianca il mio veron, già spunta il dì. Passar, vengo i miei giorni lenti, il sonno mio sparì dai miei occhi languenti. Dormirò sol nel manto mio regal, quando la mia giornata è giunta sera. Dormirò sol sotto la giunta sera, dormirò.
Аз бях най-строгият критик на Борис. И чувствах тежестта на тази отговорност. Щом човек е толкова голям, не може да си позволява да обърква ритъма, например, или да изпее някоя фраза немузикална. И така, това беше моята най-мъчна и най-тежка задача. Да казвам понякога истини, които му бяха неприятни. Тогава избухваха такива оживени, такива ожесточени спречквания. Той се гневеше, викаше ми, но въпреки това аз винаги говорих много откровенно. Както ви споменах, записвах си всички мои впечатления. А освен това, големите диригенти, с които Борис е пял, ми поверяваха своите музикални изисквания. Двамата с Караян, например, често имаха ужесточени спорове с Херберт Фор Караян. Караян е един извънредно голям музикант. Но Борис е човек с твърд характер и покоряваше всяка от тези изтъкнати личности, защото ролите му биваха така истински и така човешки. Той ги създаваше, като изследваше историята и задълбочено вникваше в психологията. Затова после на сцената претворяваше така убедително монарх, тиранин или поробител Борис Годунов или Филип II. Разбира се, музикалните конфликти съществуваха и тогава диригентите се обръщаха към мен, понеже изпитваха такова уважение, такова страхопочитание към личността на Христов, че не се осмеляваха да му кажат нещата направо, докато репетират на сцената, или пък да прекъснат репетицията. Те винаги изчакваха почивката. Фрау Христов, мадам Христов, ме спираше диригентът. Моля ви, ако обичате да кажете на вашия съпруг, че тук бих искал да бъде малко по-непринуден или нека тук да пее по-бавно. И започваха да обсъждат. Това бяха благородни спорове. Борис, както знаете, има това медзаводче, което е уникално. Аз никога не съм чувала други да го правят така. Това е нещо рядко за един бас и той искаше оркестърът да свири пианисимо, за да се получи този необикновен ефект. Понякога имаше много разгорещени спорове, даже и с най-големите диригенти, като Бруно Валтер или Фурт Венглер. Борис е пял с всички тях. И те винаги са изпитвали такова уважение към него, че не смееха да му направят забележка. Борис, между другото, имаше, както всеки може да чуе, съвършена дикция на всички езици. Пял е на немски, френски, италиански и действително не му се губи нито една дума, защото винаги отдава значение на всеки тон и на всяка фраза. Точно тук беше голям Христов. С сериозния си подход, с подготовката си, с пълното си отдаване. Нищо друго не е правил при живота си, освен да задълбочава и да развива познанието си. Това е прекрасно. Значи животът му е бил добре оползотворен. Много неща сме преживяли заедно. И с моята сестра. Имали сме много трепети за Дон Карлос. Моят съпруг, както знаете, беше Филип II, а Тито Гоби, нейният мъж, маркиз Поза, превъзходен, изключителен. Това се повтаряше стотици пъти в Лондон, както винаги Симоне Буканегра на Верди. Случвало се и в Америка, в Рим, Скалата, в Лисабон, в Мадрид. На много места по света сме се срещали, вълнували сме се заедно, тръпнали сме от възбуда. Така и не притръпнахме, нито Тилде, моята сестра, нито аз, към голямото преживяване да слушаме гласовете на нашите съпрузи и към триумфа след това. Впрочем, доста често вълнението стигаше до сълзи. Не можех да привикна, въпреки че съм чула безброй изпълнения на Борис, Борис Годунов, Дон Карлос,
Винаги съм се вълнувала страшно много. Често и двете се усещахме така възбудени, така запленени, че нощем не можехме да спим, нито преди представлението, нито след него. Но това бяха прекрасни емоции. Личният ни живот е много прост, естествен. Винаги е бил такъв. Борис се посвещаваше изцяло на учението и на изследванията, а пък аз много обичам дома. Естествено е, имало и малки вихрушки. Борис беше хубавец, беше прочут и в него бурно и лудо се влюбваха красиви дами. Това понякога ме безпокоеше. Беше ми неприятно, защото ревнувах Борис. Как няма да ви заболи да загубите такова съкровище? Що се отнася до другите неща, когато беше млад, ако му останеше малко време, обичаше да ходи на кино, и то на юношески филми, с по-обикновен сюжет. А какъв голям читател, голям ценител на книги е той. Моята фамилия е много древна и в герба на баща ми има лъв с сърце в лапата и перо за писане в устата. Защо името ми е Де Рензис? Ензис на латински значи меч. Излиза, че девизът на фамилията ни е меч и перо. Впрочем, баща ми се бе посветил на културното поприще. Беше писател, музиколог. Много начетен и сериозен човек. Но той, както и аз, никога не се интересуваше от нашия герб. Истинският герб е този на Борис. Той носи короната, която се цени в цял свят. Кралят на кралете е наистина Борис. Наскоро се навърши една година, откакто в този български дом бележитият колос на белкантото Борис Христов започна работа с български оперни певци, дошли на специализация в Рим. И именно сега, в навечерието на неговата 75-та годишнина, пред очите ми се разкри един друг величав образ на педагога, учителя, бащата, покровителя на младата българска оперна смя. Изключително ценни бяха срещите ни понеделник, сряда и петък с майстор Борис Христов, от когото научавахме малко по малко тънкостите на интерпретацията на музикалната тъкан. И особено това, че при пеене, при интерпретиране най-важно е текста на музикалното произведение, което ние в момента работим. И пеенето на мед за воче, а не както се казва, с всичка сила трябва да се пее, за да кажат хората, той има чудесен силен глас. Научих още много неща от
майстрото. Какво по-голямо щастие може да има един певец от срещата си и още повече продължителната си работа с световният наш певец Борис Христов? Аз съм още съвсем млад, даже бих казал се още прохождам в музиката и бях безкрайно щастлив от възможността, която имам от октомври месец миналата година, 1988 година, да съм тук в Българската академия в Рим, да работя през ден с Борис Христов, да правя партия след партия с него и да търся своя път в изкуството, подпомаган от него, чувствайки неговата загриженост, неговата обич към всички ни, бих казал, и едно бащинско топло чувство, което ни укриля. Една абсолютна взискателност и в същото време чувство за желание да се помогне, да се омекоти неговата взискателност, за да не се смутиме, защото това е една изключителна личност. Vi trovai cari, io vi trovai.
Много е странно, че сега, когато Борис Христов отново прави една своя нова роля, ние, като негови най-близки помощници и бих казал приятели, да се вълнуваме от човека, който като че ли за нас българите се е превърнал в икона, в светец. Той тук, в своята българска академия в Рим, дава онова, което има той самият. Със своя всепроникващ и всемогъщ поглед да внушава и да излъчва онази магия, която своите, неговите ученици трябва не само да имат като таинство, като олтар в избрания от тях труден път на оперното изкуство, но и да могат да наследят онази голяма култура, която той им предоставя като част от себе си и като част от културата на Италия. Спомням си, когато правих постановката на Дон Карлос в Софийската опера и за един момент трябваше да се върна в София, за да работя с артистите на Оперния театър София. Внушен от всичката онази мощ на големия титан, исках да посея в сърцата на всички артисти, с които работих, онова, което днес в съвремето Борис Христов определя като верио. Не само перфектност и безпощадност в работата, но и неизтощимост в търсенето. Спомням се една мисъл на Верди, когато го питали на репетиция на негова опера: «Майстро, но вие искате от мен да правя ретарданто, а тук не сте го написали в партитурата». Той е казал: «Защо да го напиша? Всеки един музикант, който знае добре да чете ноти, сам ще усети, че това е така. Ако бях го написал от алегро към анданте, то тогава всички ще развалят моята фраза». В тази дълбочина, в този секрет на искане, Борис Христов като че ли обръща партитурата. Когато младите певци работят на роля с него, много често като че ли той казва: «Не, това не е така. Верди го иска по друг начин». Но наистина в партитурата не е точно определено и метроритмически, и ритмически, и така нататък. Фразата става друга. Мисълта става друга. Ето в това негово индивидуално търсене на своя интерпретация, на интерпретация, която ражда нови образи, нови детайли, е неговото значимо изкуство да покорява по нов начин и партитурата, а и зрителя. Голям късмет имат нашите млади артисти, че могат да се срещнат с Борис Христов. И не само те, а и аз като режисьор, който е всеки ден с него, и по цял ден, и късно вечер, за да видя човека, който като че ли иска всичко да даде от себе си. Тези писма, които заливат неговия дом от България, говорят за една признателност, че той посява онова зърно в душите на всеки, а какво означава за артиста да има личен контакт с него. Той още много може да даде на всеки един от нас и още можем да се надяваме, че онова, което Борис Христов иска, знае и оставя в нас, ще бъде дълбока диря не само за индивидуалността, която среща големият артист, но и за нашето отечество. Помням си още като студент видях Борис Христов в ролята на Досифей в Хованщина на Мусовски. Дирижираше Витор Юго през зимния сезон на 1948 година. Успехът бе огромен, като прибавим и вълнението от досега с шедьовъра на Мусоровски. Познавам Борис Христов от 1951 година.
Поводът беше представенето на операта Норма по случай 150 годишнината от смъртта на Винченцо Белини. Представлението беше на извънредно високо равнище. В главната роля пееше Мария Калас, а Христов изпълняваше партията на Оровезо. Несъмнено тази партия трябваше да има своята тежест в операта. Това беше преди 26 години и следователно Борис Христов тогава все още не беше достигнал сегашната си творческа зрялост и все пак успя да изтъкне този персонаж, чиято роля не е от главните. Срещал съм го отново по различни поводи, като например в Неапол, в операта Иван Сусанин. Една творба с така да се каже ограничена популярност, по-скоро философска, отколкото художествена, и при все това Христов успява да ни завладее. В Катания той дойде отново, за да участва в Мазепа, а след това в Хованщина, в която той изпълняваше ролята на Досифей. Това са извънредно трудни роли, но Христов успя да докаже, че е нещо повече от певец в традиционния смисъл на думата, а по-скоро велик артист, който налага личността си и от цялото си сърце дава плът и дух на персонажа, който превъплощава. От тогава присъствието на Борис Христов винаги е представлявало голямо събитие за нашия театър. На някои от флорентинските майски музикални тържества, например през 50-те години, помня изпълнението му в ролята на Филип II от Дон Карлос с един изключителен състав. Мария Канилия, Дестиняни и диригент Тулио Серафин, а също така през 1951 година операта «Сицилианска вечерня» с Мария Калас. Спомням си още едно изключително изпълнение с Калас и Христов в една рядко изпълнявана опера «Орфей и Евридика» от Хайден. Истината е, че неговото наситено с чувство пеене, дразновението му, великолепният му глас, владеенето на белкантото, му дават възможност да изпълнява различни роли, както от руския репертуар, като Борис Годунов, където той е забележителен, така и в Вердиевите опери. Борис Христов пя много в Рим. Той се явяваше с изпълнение на концерти в Санта Чичилия, сравнително доскоро. Пя много за италианското радио в Рим. Съществуват негови забележителни записи, след това излезли на грамофонни плочи. Естествено, той пее и в римската опера, където практически изпълни всички големи роли от Борис Годунов и Филип II до Симоне Боканегра. Римската опера за Христов и Христов за римската опера бяха нещо много специално, нещо с огромно значение. Тук, в Парижката национална опера, Борис Христов извоюва своите най-големи международни успехи. Мисля, че през 50-те и 60-те години той заемаше изключително важно място във френския оперен живот. С идването на Борис Христов в Париж, нашата публика откри един голям глас от Източна Европа, за който толкова беше слушала, но поради войната не бе могла да го чуе. Неговият репертуар, богат и разнообразен, руски, италиански, донесе нещо голямо. Борис Христов ни поднесе преди всичко един тембър от качество, каквото ние тук нямахме. Извънредно индивидуален, извънредно плътен и извънредно хубав. Освен с изключителния си глас, който прозвуча от тази сцена на парижката опера, в изпълнението на Филип II от Дон Карлос на Верди и Борис Годунов, Борис Христов ни заплени с яркия си драматичен талант. Мисля, че това бе причината парижката публика наистина да го обожава и за това, когато се наложеше да сложим друг певец в изпълняваната от него роля, ние срещахме големи трудности. Борис Христов остана единствен в съзнанието на парижаните и на французите, както с физическото си, така и с вокалното си присъствие. Не бих могъл да кажа с коя роля Борис Христов се утвърди в Париж, но всички още пазят пълнуващия спомен за неговия Филип II, толкова проникновен, толкова внушителен, толкова изумяващ. Ние помним гласа му, присъствието му,
Неговите плочи естествено поддържат този спомен, но мисля, че онзи, който имал щастието да го види на тази прочута сцена, никога няма да може да забрави неговото присъствие, драматичната и музикалната му сила, защото освен тези забележителни сценични и вокални постижения, Борис Христов ни даваше много музика и преди всичко музика. Един друг също много важен принос на Борис Христов в операта е факта, че той изведе на сцената руски език, тъй като до тогава чуждестранният репертуар, всички чужди творби, се изпълняваха на френски език. Поразително впечатление направи, когато той за първи път изпя ролята на Борис Годунов на руски език, а партньорите му и хорът пееха на френски. Наистина беше интересно да се чуе това. Когато след години той отново гостува на нашата сцена, всички вече изучили междувременно езика, пееха заедно с него на руски. Мисля, че това е една много голяма заслуга на Борис Христов, една истинска революция в света на операта. Мисля, че един оперен герой, като Филип II, откакто е бил създаден до днес, е имал изключителни изпълнители. Историята на неговото изпълнение, това на Борис Христов, е крайъгълен камък. Знаем, че това е един от най-ярките образи, претворени от него. Достатъчно е да добавим, че той беше в центъра на прочутата, на историческата постановка на Лукино Висконти в Лондон с партньори Джон Викерс, Тито Гови и с диригент Карло Мария Турин. Той постигна едно изпълнителско проникновение единствено по рода си, а вътрешните терзания на Филип, тези негови трудни отношения с семейството и още по-трудни с властта и с този, който беше над него, инквизицията, самотата на властника, това са все аспекти на човешката душа, които Христов успя да изрази със, струва ми се, единствена по рода си изразна сила. Българската академия за култура е много важна за мен и за Борис. Между другото, тя е наше отдавнашно съкровено желание. За съжаление, чакахме цели 10 години и това ли донесе големи страдания. Борис искаше да направи нещо за родината си, което да остане завинаги. И аз споделях тази негова мечта, защото чрез Борис
Наистина обикнах България. Тя е една прекрасна страна. Чудесни са нравите и музикалността на българите, интелигентността им. Тази възможност да имаме цел, да направим нещо за някого, е смисълът на нашия живот, на Борис и на мен. Разбира се, заедно с всичката тази прослава, която остава, и ще бъде завинаги. Защото вашият Борис Христов несъмнено ще остане в историята на музиката. Обаче удоволствието, радостта, че можем да дадем нещо на младите, на бъдните поколения, е за нас наистина част от смисъла на живота ни. Освен това, трябва да спомена, че тук сега всичко е направено. Каква смелост си искаше за това от маестро Карталов. Защото той завари една трудна обстановка. Нищо нямаше. Даже редът и програмата не бяха готови. Той сам ги създаде. И Борис е много доволен, когато идва, за да работи с младите. За него денят е запълнен. Усеща, че има основание, има смисъл. И така повтарям, да живее България и да живее Българската академия. Ние не сме млади и не знаем колко време още ще можем да участваме в живота на академията, но се надявам тя да съществува дълго и да процъфтява за благото и за престижа на България. За мен и за Борис ще бъде голяма радост да дойдем отново в България. Една страна, която обича много, но където съм била твърде малко, защото нашият живот, както знаете, беше изпълнен с извънредно много работа и с непрестанни пътувания. През цялото време ви говорих за дейността на Борис и за неговата изключителна личност, но от 2 години насам Борис е болен. Беше сериозно болен. Сега се възстановява и по тази причина не можем да идваме в България. Навярно ще се изликува от радост, като види своите приятели, родното място, своята страна, която обича до умиление. Когато мисли за родината, Борис плаче, даже и аз. Макар че съм видяла малко от България, винаги съм била там, за да работя по записите за грамофонни плочи. Помагала съм малко за създаването на тези прекрасни плочи, които е направил с Балкантон. За Борис ще бъде огромна радост, ако веднага, щом закрепне физически и може да пътува, тръгне за родината си, за да изпита упоителната наслада на завръщането. Непременно ще дойдем и ви повтарям отново, че обичам вашата страна, че ценя много изключителните качества на българския народ, които той е съхранил въпреки всичките страдания, въпреки годините на робство, които е имал в своята история, които са тежали върху земята му, вече земя на една въздигаща се страна. Вашият народ се отличава с музиката си. И не само с нея, но и с спорта. Борис винаги следи олимпиадите и изпада в голям възторг от успехите на българските спортисти. Вие наистина сте една благословена нация. Quindi veramente siete una razza benedetta. Благоденствие, мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение, подашь, Господи, благочестивому и православному болгарскому народу и сохрани его на